Здравейте, фенове! Как сте? Не сме се включвали отдавна, но тъкмо да съберем малко мисли, защото осъзнах, че не мога да записвам просто е така, а трябва да имам муза за това нещо, както с всичко, което правят хората. Много ми е интересно пазането на място от българина. Има един предблока, който има две коли. И тези две коли седат паркирани една зад друга. Нашия пичага, когато излиза някъде, изкарва си колата, с която ще пътува, кара, какво ще прави. И тази, която стои перманентно пред блока, някакъв стар Мерцедес. Сега тук ке те паса. Както и да. И излизайки с колата, дето ще пътува, мърда стария Мерцедес напред, запазва си по този начин мястото. След това, като се върне, мърда стария Мерцедес назад, паркира си неговата си редовна кола и така пазим място. Добре, да кажем, че това е окей. Обаче в същия момент пазане на място с туба, пазане на място с колче, е така просто сложено, такова някакво конус, айде. Турба за буклук също съм виждала. Също някаква бележка не паркирай. Смисъл, чакай малко. Тая бележчица, нека хвърчащ лист. Ти откъде на къде реши, че няма да се спира там при положение, че мястото е на всички. Но не пазим място. Какви са тия решения, които се взимат? Направо не знам. И даже паркирането е крайно зле, защото всеки паркира като арабин в пустиня, как си иска спира. Въобще не му пука колко места заема отстрани, на такова, ако вземе да се събере малко, ще стане по-добре да се съберат повече коли. Няма такива. В смисъл, това не се разсъждава по абсолютно никакъв начин. Главата ми изглежда крайно скандално, с супер къс врат заради това яке, както и да е. И общо взето паркирането, и че ми задират колата постоянно, не знам кой. Сега някаква червена кола, явно нещо ме е задрава, че имам червено на колата. Преди това някъде тук отпред някой ме беше задрал, беше черно и аз трябва да чистя там с мокра кърпичка. Просто никой не пази другия, не пази другата кола. Супер зле. Никой не му пука. Ето, погледни сега как излиза това с парка. Въобще не е погледнал в огледалата дали идва някой, директно влиза в предницата на другия автомобил. Ох, направо вече абсолютно никакво чувство за усещане, никакъв усет, човек. Филма усещане никой не го е гледал, никой! Айде, довиждане, това беше от мене за днеска, чуваме се, виждаме се, хубав ден!